При много години дойде един човек, вкара един закон за шума. Окей, okay. аз нямам а, против, защото ако живея някъде до някой за един аз всеки ден ще се дразня. Да, обаче, примерно, как се решават хората проблема? В Гърция, клуите, които аз хоря, те са 4-5 клуа, смятай за по 2000 човека. На периметър от, а, не знам дали има 1 км, може 500 метра. Извън селцата, т.е. между двете корортни селища, тук посредът са клуите. С отворените тавани, както беше много време, Бедрумбич и музика се лее. Екзе до колко са до 11? До 11. Ама ако имате no. вечер. А няма, защото тук трябва да се появи общината да каже, вижте сега пичове. Ние въвехме закон, урязахме туризма сега. На вас приходите, ам там около вас. Това са ресторанти, това са места за такова за спане, това са магазини. Всички тия хора в един момент с въвеждането на този закон за шума назад, назад, назад до година 2024, в която вече там който отиш е човек. Нито някой иска да спи там вече, ни да ходи. Сега, като направиш така, окей, кажи, пичо, една зона ви дам, е тук извън Слънчев бряг или не се по пътя за някъде, няма да пречите на никой. Вие, примерно, вашия клуб е огромен, ето ви тук един декар ви, един символичен найем. Нали си, пак е държавна земя, примерно, някаква, нали? Правете и защото за нас е важно туризма. Защото ти знаеш, че заради Бедрум Бич едно време, страшно много хора идваха, ни. само българи, човек. Чужденци там беше. Ти разбираш, че влиза един човек, другия пада на пяска. Толкова пъл... не сериозно, толкова пълно. беше. На, слън, на Аз съм стоя на сцената. Нали, тя сцената е в края вече, тук зад мен е хора напред, ама някой от 2000 човека направо мираш такив да пускаш. Няма места, звънят ми приятели, молят ти се, не мога да станиш човек. Къде са тия хора? А смятай всички тези да дойдат там, са вечеряли. След това си намери. Прида се намери с път. Отишли са до магазина. Нали? Има за... ли връзка това според теб въобще с цялостното западане на Слънчев бряг и понижаването е, е, това, на бройката хора? Това е причината. Но и не само за чуждестранни туристи говоря. За всякакви. Много от а, населението на София вече предпочита зоната около Созопо, градина, смокиня и така нататък. Именно това искам да ти кажа. Да. Нали, сега, те а, нали, до някъде малко се превъзпитаха и започнаха да, да предпочитат и дневни партита. Защото дневното парти, виж колко колко е готино? Много е хубаво човек. Естествено, Майо, умирам от Защото може да сгнегиш 10-11 часа да се наспиш, на другия ден да си свършиш пак някаква работа. Да, и през деня. Е, да, обаче, през деня има е, само лятото. Ами другото време, какво правиш? Колко? Два, два месеца има лято. Само два месеца ще ходиш на партита. А чакай сега, те питам, защото това ми е много болно. Защо не се правят дневни готини партита в София? Есента. А... Ти много хубав въпрос задаш, защото аз, аз даже в момента си задавам въпроса какво стана с София. Не знам дали знаеш, но Пием Клуб затвори. Бедрум има хора. Той е отворен. А, доколко знам, концепцията му е по-различна. И какво остана екзе? Мисля, че и карусел. Къде друга не може да излезеш? Доколко знае карусел, концепцията им. Е... Говоря в момента, нали, какво става с хаос музиката? Да. Не с другата музика, нали? Първо, карусел се правят други партита, бедно се правят други партита. Къде трябва да излезе един човек, ако иска да слуша, правилно, нашата хаос музика? Копети е много альтернативно, предполагам. Да, и, да кажем. Не, не, си за тази сцена Може би там, да. Или... Питам те, при че един милион слушателя там или колкото милиони слуша, слушания слуша, има цето и значи някакви хора е слушат тази музика. Те, които искат да, да отидат в София да слушат, къде ще слушат? Няма къде. Ни в момента, при София не пускаме. Другия въпрос, който ти здари. Защо никой не прави тук лятно, лятни партита? Човек, аз тази година имах а, едно руф топ парти, на което аз си го инициирах, на което си представях компилацията, защото прави компилации вече 14 години. И реших за рождения ден на нали, компилациите да събера хора. Прав съм го няколко пъти до сега. Миксираме на живо тази компилация. Вместо да я правя в нас с а, примерно програмата, миксираме на живо, записваме Видео засняваме и го качваме. И хората гледат. Това също е също един тренд, между другото, от последните години да пускаш, да запишеш всичко като пускаш и да го качиш. Mm -hmm. В YouTube хората пускат централизора и гледат. Вързан към колони, партите с е къдещ... музикалния подкаст, за който си го говорим. Примерно. Да. А, но прати си с 3.52% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чефо. Ще ви кажа, че по този начин ще гарантирате това, моят канал да се предлага на повече хора. Така че директно това ще бъде едно истинско ударно рамо, ударна помощ за това, което създавам. Направете го, абонирайте се, ударете една камбанка да мога да ви известявам по всяко време на денонощието, когато кача ново видео. Страхотни сте. Благодаря на всички. Мисълта ми е така, че а, в крайна сметка имаше едно друго руфтоп парти. Там то не се стояше от някакъв басейн с пука и така нататък. И в един момент пак се оказа, че лятото реално, а знаеш ли, само като бивихме парти, едно руфтоп парти в София, са напълни за няма 6 дена, 5-6 дена. Преди две години правихме едно друго, пак на къде там на Цар Борис, Дан, отгоре, там 10 дни пуснахме, забавихме, въпреки всичко посънахме събитието 10 дни преди. Кичен 59. Да, забравям вече имената. Кичен 59, поснахме 10 дни при събитието, че има събитие. Предснявахме се, че няма време. На седмия ден бяхме разпродали всички билети, от ние си взяхме билетите. 300 билета, Момчето, което дигаше телефона, това е и мой приятел, но се обариха при още 300. И това го казвам съвсем сериозно, които го питаха да тръгваме ли от Бургас, ще, има ли, ще можем ли да влезем. А собственика каза Енав, защото а, нали, стига толкова, защото завали, не мога ги вкараме вътре, е проблем. Значи хората са жадни. Сряда вечерта на 31 август. Е така. Обявихме го от 7. Аз почнах 8 в 8 11 И беше фараж. И защо, защо не се правят? А, знаеш ли, истината е, че аз като любител на тази музика и любител на този времеви диапазон, понеже аз много ценя, нощния си да, сън, и зимата ще ходя на това. Добре, и не, януари ма, ще отида. За, задаваш се въпроса, защо не аз задаваш се? Ами, задавам е, си го и кът, се дразня е, е, къде са, Къде са хората, които могат да направят и имат местата да направят тия парт? Няма бе човек. Разбираш смисъл. Не им се рискува ли? Не разбирам. Не, то не става дума за риск. Аз, аз ти казах липсата на повечето места на някакви хора а, тип музикални менеджери. Ай да не бъдат някакви като мен, приятно, ли, който разбира да речем толкова от това нещо. Но просто някой да мисли малко. Абе, какво мога да направя? Как да го направя? Разбираш смисъл? Ето видях там, видях там. Виж, то артист има интерес към него. Той, защото могат да се въртят. 4-5 човека могат да се намерят и я се въртят на един диапазон от два месеца. Супер човек. Знаеш колко яко да свършиш работа, ти ще се оправиш къщи и да иззееш 8 часа. И се превереш 12. Пълно достатъчно човек. И ще бъдеш най-хепи човека, защото утре отиш на работа и да бъдеш адекватен. Абсолютно. И да си бил на парти, и да си слушал, защото това е, нали, знаеш, партията са един вид така почивка от цялата тая, този то стрес, който всеки ден го имаш на работа, пътувайки в София, в ангажмент нали, ти разпускаш на тия парта с любимата си музика и диджей и така нататък. Не, няма. А това зимата може да се прави дори по обяд, защото тогава е светло нали, в този Ма, Аз като говорим сезон. за зимата, една мога да ти задам и другия въпрос, да си го зададем, mm -hmm. айде. Зимните курорти. Ти гледаш какво става по Крушавел и другите? За Кипарца, ами Уинтер, а този Моролен зимния. Лен, зимния. Mm -hmm. Добре, бе, ние имаме три топ курорта. Ние имаме супер държава. Mm -hmm. Морета, плажове, зимни курорти. Значи Борец, Банско и Пампоро са задължителни зимата в сезона, в който каратски хората през деня да правят партията. Сега, те ще в нашия ни някой, ние правим. Говорим за такива партита. Пускат нали, по-силна музика просто. Резидента пуска музика. Говорим да поканеш артист, тия хора с кьори, да им дадеш нещо, нали? ще ми кажеш, че не може да намерите спонсори или хора, които искат да се включат в едно такова нещо, да си сложат два борда и да кажат днеска партито е на Ерис Кой бранд и сме поканали Ерис Кой Диджей, бати хората. Со, не всичко понякога трябва да е пари или нула това 10 плюс 10, 20. Нали? Смисъл, партията и рекламата не са само веднага приход. Разбираш ли? Това искам да кажа, което от хората не мислят. Значи ти си брандираш едно парти, викаш си хво, а, публиката, после тя почва да асоциира твоята марка. Yeah. Тя я вижда. Нали? Аз викам проно партньор, той прави да, някакви пари, прено аз да си направя компилация или да заснемем това нещо. Ама после този, този бранд става разпознаваем. И като ти виж 5-10 вида вафли, ще кажеш, а, тая е от на маскота диска, нали? Я да я пробваме, не е ли така? Кажи ми, иначе, виж 10 вида вафли, как ще избереш коя да, да консумираш? Ще почнеш да четеш, нали, евентуално. Или ще си кажеш, бе, тя знам. Ще си взема една дед, знам. Не е ли така? Виж сега, да, прав си за това. А, някои хора много могат да ми се разсмеят а, на това, което ще кажа, но вярвам, че така може да се възпитава и добро отношение между хората. Защо? Защото е? аз в дневни партита е? първо се заговарям с супер много хора. На фестивалите, на които съм бил, особено на Tomorrowland, Абсолютно. това са едни знамена от над 100 и не знам си колко страни. Аз не съм спирал да говоря с всички. Всички са ужасно щастливи, комуникират настроението, вайба, така наречен, е извън всякакво сравнение с едно парти, което ще бъде нощно време в тъмнината на клуба. Ама не, то виж... Където там дори не е позволено на жените, си говорят с мъжете, защото други мъже и гледат Първо, гадно. прав. Второ, в крайна сметка, музиката е едно от нещата, които характеризира един човек. Тоест, ти за да се охарактеризираш себе, защото ние всички сме хора, нали, като същества. Обаче, кой не различава? Нали? Аз казвам, че съм ерис какъв, ама защо съм ерис какъв? Защото слушам такава музика, защото се обличам така, нали? Скъпи приятели, ако случайно сте харесали страхотно много епизода с DJ маскота, може пък да си пуснете и този с Жоро Любенов, или пък с, да кажем, този с Енгенов. Ето тук двата ще излязат отстрани. Дайте още 2 часа доверие на YouTube канала Чефа, ако сега го откривате. Благодаря ви, прекрасни сте, чао!